Здравейте! Значи, ето това е така наречената от мен ловджийска брадвичка. Използвам статив, защото иначе няма как да покажа всичко. Това е 65G, 6 мм, заточена е точно на 15 градуса и след това малко е видя ми се много остро. Дъжчицата има на дупчета за каишка. Това е бразилско ипе. Пътуваше много хубаво и светло така изглеждаше, обаче като мина през лененото масло, стана на това. Това е според мен решението на всичките ловджии за техната бъдеща дейност, която имат да секат всичките меки кости, а и твърдите. По-късно ще направя един тест, защото имам специално подготвен за целта тестов материал, така наречения краченце от сарна, което е бич за всичките секачески дейности на неправомерните ловджии, които искат един нож да направят всичко. Значи малко по-късно ще пусна и пост и ще видя всичко. Просто исках сега, докато още е светло, да може да се види как изглежда това секирче. Това всичките петна са в ония пост писах за блажната боя и за 101 далматинци. Просто това, понеже шината на Ангел Стилов беше страшно ръждясала, реших, че няма смисъл да я бора повече. Това е намазано с преобразовател за ръжда. И дори може и не бях го минал с блажна боя, но измих с тая черната, защото се отцапа всичко и нищо не стана. Както пишеше в един руски сайт, в крайна сметка това е един работен инструмент и там, дето няма нужда да ръждясва, тя е ръждяема стоманата, няма нужда да се правим на интересни, да я полираме, лакираме и така нататък. Една добра блажна боя ще свърши същото защитно действие. За сега, чао!